гледай. Погледни тавана на какво прилича. Погледни го. Прилича на таван. Да, колкото ти приличаш на нормален човек. Сега, Иване, слушай, аз отивам до магазина. Искам докато се върна да си оправя тавана, защото всеки момент ще падне. Разбра ли ма? Ама какво ти става, ма? Нищо му няма на тавана. Паднало малко боичка и там във ъгъла и вече почна. Коткодяк. И сега ще докажа, че нищо му няма на тавана. Гледай. Гледай сега. Гледай. Перфектен. Имали сме били проблем с тавана. Мали! Иване, по-зле си от малко дете. За една минута те оставих и наводни цялата къща горе. Наводнил съм банята, на къщата нищо и няма. Даже не мога да разбера какво седим тук пред хода, ще кажеш, че горе вече пожар е станало. Наводнение, евакуация. Давай да се качваме, че ракета ми е истина. Тали, манджата иска да каже, че ми е истина. И какво ще правим сега без туалетна? Какво ще правим? Ще отидем горе да говорим с Колю, да ползваме да серем в неговата туалетна и готово. Тя час и ден и си събират парите и ги предават на нас, когато всичко е събрано. Но в случай, че това някой родител го затруднява, може и директно на нас да представят. Да им чистиш, ма! Водата в морето постоянно ги почиства! И солта ги обезпаразитява. Иване, не! Ох! Лунатик! Това ще е само заради водата, не пих след медите. Всеки път те става. По 200 лева събираме от родител за ремонта. Казах ти спаси. Иване, не се обяснявай, дай пари. Къде отиваш, бе? Излезе ми малко работа. Една работа иска да излезе. И ще отида да я свърша и после връщам. А за какъв ремонт става въпрос? На тоалетните сменяме цялата канализация и гърнетата включително. Знаеш ли какво е общото между теб и правителството?